Защо вечно виновни са от Да България? Има ли IT казус, винаги виновникът е Да България? Така беше стечена данни в НАП. Кой стои зад тази атака, като казвате, че има и политически привкус? Вижте, аз не мога да съм категоричен. Само погледнете как интересно съвпадна всичко с политическата реакция, примерно, на Да България. В рамките на дни беше поискана оставката не на шефа на НАП, а на министъра Горанов. Имаме истински вълшебници. Имаше обвинения и за хакването на търговския регистър. Ние бяхме виновни за срива в търговския регистър, за който бяхме обвинени в тероризъм, едва ли не. За подозряни в манипулиране на машините за гласуване. Софтуера и цялата схема по машинното гласуване се контролира от 4 души от Да България. Нарочени и за аферата Nexo. Как 5 служителки от една фирма даряват по 20 000 лева? И това се нарича будна гражданска съвест. Ние правим регулярни срещи с IT асоциациите, с отделни компании. Те са публични, включително правихме среща в Лондон. С българи в Лондон, които са в технологични компании и се молим да ни помогнат за тези кампании. Не се обръщаме към бизнеси, в които може някой да ни поиска насрещни услуги. Например, уреждане на обществени поръчки. Включително не се обръщаме към IT фирмите, които са известни с това, че печелят обществени поръчки в България. Това са дарения на частни лица, които са дали съответната декларация изключително и ясно. В момента ние се обясняваме за това, че сме спазили закона и сме били пределно ясни към обществото, към сметната палата и сме дали цялата информация. Това са преводи по банка. И затова винаги, когато тези хора се опитат по някакъв начин да спрат или да избягат от отговорност или да попречат на настъпването на това бъдеще, ние сме посочени с пръст. Да, ние сме. Да, ние сме тези, които можем да водим тези битки за бъдещето. Действат ли заедно ГЕРБ и Гешев? Това е точно в момента, в който ние дадохме много ясен план и казахме. В никакъв случай Демократична България няма да направи компромис с конституционната реформа на прокуратурата. Или фиксацията към Да България е спасителна сламка за протакане бъдещето на България. Винаги, когато има някакъв подобен технологичен казус, за този казус изникват в ума на прокуратурата, хора от Да България. Минава време, вижда се, че нищо подобно няма, но това върши много добра работа за този момент.